Предявената искова молба от въгледобив Бобов дол срещу 84 бивши и настоящи работници в мините беше оставена без движение заради допуснати нередности. В първото заседание по делото на 21 ноември не се яви представител на ищеца, а съдът разпореди в 7-дневен срок да бъдат отстранени нередовностите, допуснати в предявената искова молба. До момента не е постъпила молба за отстраняване на нередностите по молбата, но все още има вероятност да бъде спазен законоустановеният срок. Ако това се случи, съдът ще насрочи делото за разглеждане в открито съдебно заседание, а в противен случай производството следва да бъде прекратено. Миньорите са подведени под отговорност заради протестът им на 11 и 12 май тази година, който се проведе поради забавени заплати. Предстои окръжен съд Кюстендил да се произнесе окончателно. Ще продължи ли делото или ще бъде прекратено?